Мамор БГ, днеска ще правим дрифчо. Покажи поляната, вчера имаше къна. Какво да показвам по ключите тук кочината на прасетата? Виж. Аре, той. Але, прави дрифта, бе. Паристи. Имаше циганска сватба там. Сега ще правим дрифт. Дрифт шоу. По 5 дрифта ще правим. И ще оценяваме от 1 до 10. 5 е, аре. Един. Давай тука. 2. И Амор тука си играй кичек. Давай. 3. Дара. Аре бе, колко ще бавиш? Засилва леко. 4 брои са. 4. Последен дрифт. Какво? Това е най-хубавия дрифт. Дали ще е разочарование? Не мога да кажа. Разочарование. Аре, по-бързо. Тук пред зрителите. И добре, хора, сега скипваме за малко. Сега ще е Ямур. Здравейте хора, аз съм Мамор БГ и сега Аре, дръпни са. 5 дрифта. Какво да го правим с мотания дъжд? 5 дрифта. Първи. Арде! Втори. За сега Алекс да минава, ама. Трети. Четвърти. И последен дрифт. Дали ще успее? Дали ще е разочарование или... И какво да направим? Давай. Дрифт сега тука. И скипваме за малко. И хора, връщаме се. Сега е Драго БГ. Малко ми са... Малко той с контра, ама нищо. Първи! Само глед как се бия контра. Втори! Контрайте нещо, дейте не гласувайте за него. Само контри прави, Трети! Не сме без контри. Четвърти! Последен дрифт. Дрифт шоу! Пети! И това беше... Не. Скипваме за малко. Скипваме обаче. Здравейте хора, пак се връщаме. Аз давам на Драго... Не, първо на Алекс. Добре. Давам му на Алекс 4. Аз му давам 6. 10 стават общо. Сега на тебе. Давам ти 5. Ти? 2. Нямаш право 2. Давай малко повече. Нямаш малко повече. Аз направих повече хубаво. 3 повече направих. Аре, аз ти давам 7. Равни сте. Тогава за мене... За мене... За тебе... Давам! Колко имаше? От 1 до 10. Не дай дава 10. Що даваш 10? 16. И според вас кой победи? Зрители, напишете в коментарите кой победи. Във втория епизод ще видим. Драго ще гласува за двама ни. Във втория епизод на Дрифт Шоу само с Алекс ще бъдем. Кой ще прави по-добри дрифтове и чао! Чао!